За представянето на сребърната монета в залата на Безистена се събраха участници в маскарадния фестивал Кокерландия, представители на общините Ямбол и Тунджа, които са съорганизатори на фестивала, представители на фотографската общност, почитатели на изкуствата. На монетата с номинал от 10 лева и тираж от 3000 броя са изобразени кукери, участвали в миналогодишното издание на Кукериада в село Черган. Ваня Димитрова Хаджигаева, автор на художествения проект на монетата, избрала снимка на нашия фотограф Стефан Каменов. Монетата е с номинал 10 лева, а касовата и цена е 78 лева. Изработена е от чисто сребро, проба 999. Нейното тегло е 23 грама и 33 сантиграма, а диаметърът 38 мм и 61 стотни. В Националния монетен двор от нея са отсечени само 3000 броя. На гербовата страна на монетата са изобразени трима кукери по снимка на ямболския фотограф Стефан Каменов. А снимката е на кукерска група от бургаското село Долна Езер. Професор Николай Ников, който отново ще журира конкурсната програма на фестивала, открои спецификата на кукерските игри в региона. Това, което дава смисъл на монетата, е кукерска група. Тя е от три кукери. Защо казвам, че са кукери и съм уверен, че не са сурваскари? Защото, ако обърнете внимание, те са представени като зооморфни същества, т.е. ликовите им са изработени от кожи. Такива, каквито са от Чарган и Победа надолу към турската граница. Там всички кукерски маски са обикновено с зооморфен тип. Стражарските и други маски, които са високи гугли, те се наричат слънчеви маски, защото пък са свързани с желанието на българина да достигне и да олицетвори слънцето, за да го снеме на земята. Докато кожените маски, всички кукери са облечени в женски дрехи. Защо в женски дрехи? Защото смятат, че жената е призвана най-вече да се бори с несгодите в семейството, в продължаването на рода, и освен това жената носи плодородието. А самите кукери, като пратеници небесни на земята, те са хора, казвам, защото хора носят маските, те са съществата, които носят плодородието на земята. Затова и навущата, които са облечени, краката им са обути, краката им, те са в спецификата на монтажа на монетата, представени са във вид на спирали, а спиралата е онова, което свързва земята и небето в едно, за да бъде плодородието по-сигурно, плодородието, което носят тези същества. Първите монети от новата серия бяха подарени на професор Ников и фотографа Стефан Каменов. Аз искам да подаря на господин Каменов тази монета. И както той каза, хората на изкуството говорят с изкуството и с нея с думи. На мен ми се наложи сега и с думи да говоря. Не знам дали няма да се наложи на вас. И честно да ви призная, наистина благородно го завиждам, че ваша фотография е избрана да бъде на тази монета и увековечена по този начин. Поздравявам ви и благодаря за тази наистина фотография, която ще остане и Ямбол, ще се гордеем с нея. Да кажа, че разказа на професор Ников и фотографията на Стефан Каменов ни върнаха точно година назад, тогава, когато заедно
включително и те и двамата, и голяма част от хората в тази зала, правихме първата кукериада и тази емоция ще ни държи много дълго, а тази фотография, тази монета и цялото послание в нея, надявам се, ще носи красотата, символиката и силата на кукерската традиция далече зад пределите не само на Ямболския регион, а и на България. Огромно благодаря на всички, които имат отношение към това послание. В музикалната част на вечерта, наречена Маски и музика, се включиха със свои изпълнения Роберта Матели и Ангелина Манчева под съпровода на Радосвета Хъркова. Oh,